Да. Не. Няма как да дойде човек на 11 юли. Няма. Заети сме. Светло and the Legend са заети. На 11 юли сме при калашниците. Не тия калашници, бе. Май ги тия. Тия не са това. Това са мотоклуб калашниците. Имаме рокфест на благотворителен на 11 юли. По бит камък. Никой не е бит, бе. По бит камък. Така се казва местността до Нови хан. Какво? Ще дойдеш? Ако ние не мога да дойдем, ела ти. Добре, айде, чакаме те, 11 юли. Събота се пада, какво се пада? Пада се от небето се пада. Събота 11 юли, да, побит камък калашниците. Не бе, брат, не ти бе, ти си много зле, бе. Благотворителният фест калашниците, айде, чао, Макси от тук. Виждаме. Чакаме ви.